Ох, ако знаете само какво сънувах,
някакъв невероятен сън, в който всички плувахме в подводния свят на морето с едно страхотно семейство акули. О, това беше едно супер весело пижамено парти. Да? И страхотно гости с нощувка. Ей, знае ли някой колко е часът? Вече е 8:30 и... Ще закъснем за училище! О, не, май трябва да се приготвим и то много бързо. Да, знам. Хайде да играем играта следвай ме и да видим колко бързо можем да се приготвим. Страхотна идея! Аз съм първи. Гледайте ми, повтаряйте след мен. Ето така си оправям леглото, оправям леглото, оправям леглото. Ето така си оправям леглото, тъй рано сутринта. Ето така ще оправим леглото, оправим леглото, оправим леглото. Ето така ще оправим леглото, тъй рано сутринта. Супер сме! Вече си оправихме леглата. Какво следва? Аз знам! Време е да се измием, за да сме свежи и чисти. Следвайте ме! Ето така се измивам аз, се измивам аз, се измивам аз. Ето така се измивам аз, тъй рано сутринта. Ето така се измиваме, се измиваме, се измиваме. Ето така се измиваме, тъй рано сутринта. Ей, вижте ме какво правя! Ето така чисте моите зъбки, моите зъбки, моите зъбки. Ето така чисте моите зъбки рано сутринта. Ето така чисте нашите зъбки, нашите зъбки, нашите зъбки. Ето така чисте нашите зъбки рано сутринта. Еха, приятели, тези зъбки наистина заблестяха. Това е весело, но трябва да продължаваме, ако не искаме да изтървем автобуса за училище. Така е, морете, хайде следвайте ме. Ето така се стресвам аз, се стресвам аз, се стресвам аз. Ето така се стресвам аз, тъй рано сутринта. Ето така се стресваме, се стресваме, се стресваме. Ето така се стресваме, тъй рано сутринта. Ей, вижте ме! Ето така се връзвам връзките, връзвам връзките, връзвам връзките. Ето така се връзвам връзките рано сутринта. Ето така се връзваме връзките, връзваме връзките, връзваме връзките. Ето така се връзваме връзките рано сутринта. Автобусът дойде! Хайде, приятели! Ей! Да не си забравите закуската, деца! И отиваме ни на училище, на училище, на училище. Отиваме ни на училище, тъй рано сутринта. И отиваме ни на училище, на училище, на училище. Отиваме ни на училище, тъй рано сутринта. Ей, приятели, вижте какви модерни патенца! Никога не съм виждала патки, които да изглеждат така. И аз? Ей, вижте, там има и 5 малки патенца. 5 патенца като нас, 5 дечица. О, изглежда мама патка е доста заета. Да, хайде да се присъединим към това семейство и да помогнем на мама патка да гледа малките палави патенца. Страхотна идея! Това ще бъде. 5 малки патенца плуваха в реката, далече в планините зад гората. Мама патка каза квак, квак, квак и само 4 се върнаха назад. 1, 2, 3, 4. Ей, къде изчезна петото патенце? Не знам, ще отида да го потърся. Това е много добра идея, Нико. Върви, ние ще гледаме останалите патенци. 5 малки патенца, къде сте и загадка? Къде сте и загадка? Казва мама патка. 4 малки патенца бяха на палатка, далече в планините зад гората. Мама патка каза квак, квак, квак и само 3 се върнаха назад. 1, 2, 3. О, не! О, не! Къде изчезна четвъртото патенце? То току-що беше тук, приятели, аз ще отида да го потърся. Добре, Уинди, дано го намериш. 5
пет малки патенца, къде летите вие, къде летите вие? Чао, малко пиле! Три малки патенца летяха в мъглата, далече в планините зад гората. Мама патка каза квак-квак-квак и само две се върнаха назад. Едно! Две! Две! Какво става? О, пак ли? Къде изчезна това трето патенце? Отивам да го потърся. Върви, Марк! Хайде, намери го! Пет малки патенца, къде сте и загадка? Къде сте и загадка? Казва мама патка. Две малки патенца са катерят по скалата, далеч в планините зад гората. Мама патка каза квак-квак-квак и само една се върна назад. Едно! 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 Бягай! О, не! Само не това! Къде изчезна второто патенце? Отивам да го потърся, Натан. Ти чакай тук. Добре. Пет малки патенца, къде летите вие? Къде летите вие? Чао, малко пиле. О, само едно патенце остана. Не се притеснявай, мамо патки. Аз съм сигурна, че бумбади ще намерят останалите патенца и скоро ще се върнат при теб. Едно малко патенце бягаше тревата, далече в планините зад гората. Мама патка каза квак-квак-квак и всички нейни патенца се върнаха назад. Едно! Две! Три! Четири! Пет! Всички патенца се върнаха! Ура! Всички патенца се върнаха в играта. Вижте ги как танцуват във водата. Мама патка каза квак-квак-квак и много се зарадва да ги прегърне пак! Ух, най-после! Петте малки патенца и петте малки бумбади се събраха заедно! О, да! Но защо ли ми се струва, че мама патка има нужда да подрасне? Ауч! Мамо! Мамо! О, не, Уенди! Какво става? О, малка моя мишчице! Оле, оле, охлузих си крака. Оле, оле, мамичко, ела. Оле, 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 аз имам ауч в гурката, аз. О, ела тук, миличко. Боже, и ти ли? Оле, оле, Петю, не плачи. Оле, оле, спокойничко поспи. Оле, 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 той има ауч, куркото бебче. Сладкище мое! Оле, оле, маниче, не плачи. Оле, оле, знам аз как боли. Оле, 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 сранено палче горката су. Оле, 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 и мама има ауч, видяли. Ауч, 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 много плач, хайде да се гушнем и ще ни мине. О, луката, мама! О, не се тревожи, мила,
Нали имам доктор Уенди и малките близнаци помощници? Вие веднага ще ме изликувате, нали? Ай, мамо!